Добре дошли в новия Reformers Pilates КНГ. Намираме се на булевард Владислав Варничик 101. Работим от 8 до 20 часа, почивен ден понеделник. С нашите партньори от Алфорио даваме 10% отстъпка. Ако желаете, можете да се възползвате. Също така може да запишете и обучение, което да го извършим тук и да станете едни Reformers Pilates инструктори. Искам да си забита карта. Разбира се, картата при нас е 120 евро за 8 посещения. Обаче с Алфорио получавате 10% отстъпка. Хващаме въжетата с ръце, слагаме ги на позиция ръце.